Ние продължаваме с Росен Йорданов. Знаете, той е психолог, бивш заместник директор на Института по психология към МВР. Човек работил по някои от наистина най-тежките, най-кошмарните случаи в близкото ни. Минало разговаряхме с него вчера в края на седмицата, в която на фокус беше убийството, жестокото убийство на Виктория Маринова в Русе. Срещнахме се в Южния парк, за да поговорим за лицата на злото, които често обикновено са толкова обикновени и неразличими на пръв поглед. Ако с вас стоим един цял ден на тази пейка в парка, според вас колко хора способни да извършат убийство ще минат покрай нас? 100%. Всички са способни. Абсолютно всички са способни да извършат убийство. И аз, и вие. Всичко зависи от степента и обстоятелствата. Аз съм в моя опит в работата ми като криминален психолог и като заместник, и като ръководител в МВР, като заместник директор на института, съм се натъквал на удивителни случаи за хора, които са толкова милозливи, толкова неочаквано, в смисъл толкова са били приятни за околните, спокойни, да са извършили толкова неочаквани за тях неща. Всеки е способен да го извърши, зависи в какъв момент и в какво състояние изпада. За съжаление, вашата колежка, която загина нелепо, е загинала наистина нелепо. Комбинирана травма на главата и задушаване. И спортисти, и много жени бягат. Извършените действия са изключително брутални и изключително жестоки. Европейската комисия очаква бързо разследване и изправяне на виновните пред правосъдието. Най-добрите криминалисти сме пратили там. Престъплението дава ясна индикация, че говорим за дезорганизиран извършител, за импулсивно деяние, за нисък самоконтрол, за тирания на нагони и на страстите. Индикации за това дават изключителното много улики и следи, които са оставени. Това, че место происшествието и место престъплението съвпадат, т.е. мястото на нападението и там, където е финализирано престъплението, намерено жертвата, съвпадат. Смятате, че случай е затворен? Смятате, че е бил сам, защото чувам и такива въпросителни съмнения все още? Съмнения всеки може да изказва. Разбирате ли, ние сме живеем в инкогнито специалистите, ако се обърнем към тях, те имат сигурно поне 20 варианта, но в човешкото поведение има закономерности. Науката има зависимости, детерминации, които просто няма как да се променят. Изключително ми е трудно да повярвам, че има първо подбудителство, второ има съучастие в самото деяние. Сега дори да има, четох там, че майката е казала, че били 2, 3, 5, 10 и така нататък. Вижте, това е въпрос на изясняване. Ясно е, че в огромен процент от случаите, когато става дума за такова деяние, то обикновено е дело на един човек, който е воден от собствения си нагон и импулс. Има и случаи, в които това се получава колективно, нещо като колективна зараза. Когато така критичността към поведението е занижена, когато доминира еуфорията, случвало се, но са редки случаите. Ама аз цукцията, той изнасилство направила. Добре, с кого го е направил? Не знам, имало още двама човека. Видях кръвта, видях и се оплаших. Ей, той каза, че ударил едно момче сам. Той вменяем ли е? Сега аз не мога да се произнося дали е вменяем. От това, което знаете в момента. Асоциална личностна структура, каквато най-вероятно е това момче, преди деянието му, те са вменяеми. Значи няма нищо общо това ниския така контрол върху страстите с способността ти да разбираш смисъл и значението на постъпките и да може да носиш отговорност. Категорично 99% от тези хора са вменяеми. А болест ли е това? По класификацията на болестите, международната, по-скоро не. Това е разстройство на характера, това е деформация, ценностна деформация на характера. Виждате ли, ние често използваме думата психопат, но аз сигурно за стотен път я обяснявам публично. Това е занижен респект към нормите, към правилата. Това е неспособност да удържиш собствените си желания в обществено приемливите коловози, които ние сме задали.
Това е неспособността ти да изпитваш емпатия и съпричастност към, страданието на другия човек, т.е. да не отчиташ и тези последствия. Всичко това, което казвате, е въпрос на ДНК или е въпрос на среда, въпрос на възпитание, въпрос на образование? Няма еднозначен отговор. Със сигурност има и генетични фактори, със сигурност има и фактори, свързани с средата, с възпитанието и с специфична комбинация от влияние от един или друг човек. Така че силно се съмнявам, че изобщо подобен тип характери ще изчезнат от обществото. Те не зависят и до тази степен от нивото на цивилизованото тези общества. Виждате, че в едно, както му да речем, примерно общество, каквото да кажем скандинавските държави, видяхте какво преди няколко години, какъв ужасен акт се получи с, мисля, че Брайвик се казваше, този, който изби сумати народ. Това е определено, това масово убийство беше дело на психопатен човек. Аз ви питах дали е вменяем и дали е болен, защото той отрича, признава част от вината, признава, че е упражнил физическо насилие, че е ударил момичето, но не признава изнасилване и не признава убийство. И сега въпросът е, възможно ли е неговото съзнание самото то да отхвърля това, което той е извършил? Или възможно ли е да напомни заради ефект? Или това е негова стратегия на така доста здрав човек? Ами, определено хората, които са с психопатна структура на характера, без да го оприличавам точно, тук просто съдя по деянието. Те са изключително, себеунивинителни и способни на рационализации, които да им помогат да не изпитват. Те по принцип имат индиферентни към чувство за вина. Всъщност това е по-скоро една стратегия. Не знам дали е добре премислена, дали не. Те имат инстинктивно усещане, че трябва да се защитават. Щяхте ли да го познаете обаче, господин Йорданов, ако го бяхте видели преди месец? Ей, тук в парка. Да разпознаете, че това е човек, който има такива психопатични наклонности. Такива хора ви питам, могат ли да бъдат добри бащи, добри синове, добри приятели? Или те се различават, или пък са толкова банално еднакви с всички останали, че в това е най-голямата опасност всъщност. Тук поставят един малко по-щекотлив въпрос, защото според мен тези хора не се разпознават на пръв поглед, напротив, даже понякога са изключително очарователни и забавни за останалите. Имам чувство, че станахме много толерантни към психопатните прояви в ежедневието. А най-психопатните прояви в ежедневието е да отидете да седнете зад вулана и да почнете да управлявате автомобил. И ще се натъкнете на изключително сериозни психопатни изяви у хората. Хора като него променят ли се? Могат ли да бъдат превъзпитани като предполагаемия убиец? Да, хора с такъв тип деформации на характера, по-скоро прогнозата за тяхната промяна е неблагоприятна. За съжаление, това е трайно, трудно може да се развие онова, фундаментално чувство, което ни е направило хора, т.е. емпатията и съпричастността. Казахте, че в този случай разследващите са си свършили работата добре, обаче и преди сме говорили за проблемите, които съпътстват такъв тип разследвания. Кажете, какво все още не достигат? Специалисти ли, техника ли, консумативи ли, реформа ли? Защото цялото разследване беше съпътствано не само с много въпроси, но и с много недоверие. Обикновено, когато се случат, особено в случая с журналист, когато се случат такива инциденти, хората подсъзнателно губят усещането за контрол. И те търсят някой, който трябва да е отговорен, за да им го възстанови бързо и съответно да възстанови чувство за сигурност. Такива случаи много често се използват за подобен тип провокации. Лесно е при първоначална информация, без да се запознат, да реагираш така чисто политически, да кажеш да, ние сме за свободата на словото, ви искаме всичко да бъде разкрито и така нататък. Като добавите към това и зловредни местни ваши колеги, партии и разни други, които използват всяка една ситуация, за да говорят какви ли не глупости, не случайно го казвам, независимо кой е на вас. Просто го казвам, че това е изключително вредно и лесно е да се получи широк международен отзвук. Някой събира плодове от едно нещастие. А какво не е върви в системата ли? Вижте,
Скоро имаше един доклад на Световната банка, който показа какво трябва да се направи в системата на МВР. Но в този случай има една много важна символика. Работата на министъра на вътрешните работи не е да ходи да разследва престъпления. Работата на министъра на вътрешните работи е да направи един добър прочит на проблемите в системата, да направи едно добро предложение къде и какво трябва да се направи. Аз твърда, че експертиза и наука в МВР трябва да се, и разбира се, оперативните служби и хората, които са с униформи, трябва да са водещи. Всички останали, които са помощни звена и такива всякакви други, които са на остатъци от комунизма и от социализма, да си отидат, защото те са като бреме на системата и всъщност те правят така, че ние да сме едва ли на нивото на разходи, като в Швеция за полицай, а реално всъщност до хората да не достига нищо. Той трябва да направи този опит и отдавна е трябвало да му стане наясно премиера, че в Института по криминалистика и криминология не достигат консумативи или не достигат хора. Аз си спомням преди, когато бяха останали 5 човека. 5 човека и директора на се страхуваше да се обади на министъра, за да каже, че има проблем с това. Нямам думи, че са отнели този млад живот. Добро момиче, от дете си беше така добродушна. Господу, помолим се! Банално ли е злото обичайно? Ежедневно, делнично, привидно, да. Нормално? Всъщност, колкото и така парадоксално да звучи, ако няма зло, няма да разберем какво е добро.